Francisco ou Germania, Belgia, Holandia, ou custa rabotite, bate se Bulgaria. Francisco ou Germania, Belgia, Holandia, ou custa rabotite, bate se Bulgaria. Децата си оставихте и родители сами в чужбина отидохте. Децата си оставихте и родители сами в чужбина отидохте. Пари да изкарате. Чисти от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, бъде си България. Чисти от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, бъде си България. Радио Подрутка, ритъмът на сърцето. Децата малки оставихте, тя големи заварихте и родители стари. Чакаха много години. Децата малки оставихте, тях големи заварихте и родители стари. Чакаха много години. Чисти от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите,